Стринкият ти детство ли беше обутане с гара оди шиши? Не си кори, Стринки. Шиши неки да ти дойде на погребението нито боко. Аз са посмели. Ай, бах внучета от опетата. Не плачи, мале, не тъжи. Но помни, проклинай курвата майка си. И симито и долно свинско нанко. Дето от милиардери в алкохолици направи варна. Помни и проклинай, дядо ми, проститутката с пасеросе. Дето буровото бабенце го краде. Да му го начукам на подкарките в устата и в допетата тесни. По наследство, мале! Да чуй, че цела баиншура. Да ги има по наследство. От банкия до се влиело.